In this lesson, you will learn the Bulgarian pronouns and how to conjugate some verbs. First, I will remind you what a pronoun is. Pronoun is a word that takes the place of a noun. For example, Albena speaks fast. She speaks fast. In this case, she is the pronoun because it takes the place of the noun Albena. By the way, Albena is a typical and very popular Bulgarian female name. Pronouns are always used with verbs. That's why we will also start learning verbs with them. Verbs are traditionally being defined as words that show action or state of being. Come on! Hajde! Let's get started! Da započvame! We will start with the simplest verb, to be. Аз съм. Ти си. Той е. Тя е. То е. Ние сме. Вие сте. Те са. Now, I will give you some examples for you to learn and practice. Аз съм мъж. Ти си жена. Той е мъж. Тя е жена. То е дете. Ние сме мъже. Вие сте жени, те са хора. Аз съм от София. Ти си от София. Той е от София. Тя е от София. То е от София. Ние сме от София, вие сте от София, те са от София. The negative form for conjugating is very easy. You just put the word не in front of the verb. For example, аз не съм от София. Ти не си от София. Той не е от София. Тя не е от София. То не е от София. Ние не сме от София. Вие не сте от София. Те не са от София. In Bulgarian, when we want to say the verb that we are going to conjugate, we use the short form of the first person singular. For example, instead of аз живея, we just say живея, which in English means to live. And this is the verb we are going to conjugate next. Живея. To live. Аз живея в София. Ти живееш в София. Той живее в София. Тя живее в София. То живее
в София. Ние живеем в София. Вие живеете в София. Те живеят в София. Now we will continue with other verbs. Работя. To work. Аз работя всеки ден. Ти работиш всеки ден. Той работи всеки ден. Тя работи всеки ден. То работи всеки ден. Ние работим всеки ден. Вие работите всеки ден. Те работят всеки ден. Пътувам. To travel. Аз пътувам всяка седмица. Ти пътуваш всяка седмица. Той пътува всяка седмица. Тя пътува всяка седмица. То пътува всяка седмица. Ние пътуваме всяка седмица. Вие пътувате всяка седмица. Те пътуват всяка седмица. Имам. To have. Аз имам пари в банката. Ти имаш пари в банката. Той има пари в банката. Тя има пари в банката. То има пари в банката. Ние имаме пари в банката. Вие имате пари в банката. Те имат пари в банката. Нямам. Don't have. Аз нямам пари в банката. Ти нямаш пари в банката. Той няма пари в банката. Тя няма пари в банката. То няма пари в банката. Ние нямаме пари в банката. Вие нямате пари в банката. Те нямат пари в банката. The verb има, not the verb имам, has a special meaning in Bulgarian. Има in Bulgarian means there is, there are. For example, в банката има банков автомат. Там има банков автомат. В молът има тоалетни. Там има тоалетни. And here is the negative form. Няма. There isn't. There aren't. Хотелът няма банков автомат. Там няма
банков автомат. В банката няма тоалетни. Там няма тоалетни. Vocabulary. Ден, денят. Седмица, седмицата. Мол, молът. Банка, банката. Банков автомат. Банковият автомат. Пари, парите. Тук, там. That's all for now. Това е всичко за сега. Bye! Довиждане!